Здравейте, здравейте, скъпи гости и добре дошли на днешния празник. Събрали сме се, защото нашата любима детска градина днес чества своят 60 годишен юбилей, така че моля за вашите силни аплодисменти. И магията, която тя създава, ще продължи, сигурен съм, още поне толкова, така че моля ви за силни аплодисменти. Уважаеми гости, скъпи родители, приятели, мили деца! Преди 60 години детска градина Слънце отваря врати, за да посрещне 120 възпитаника. Директор на детската градина е госпожа Чавдарова, прекрасен професионалист и човек. И екип от 25 учители и служители на детската градина. Началото, което те дават, се продължава от стотици професионалисти. Респект към всички вас, директори, учители и служители на детската градина, които винаги сте работили всеотдайно, за да бъде Слънце водещата в град Кюстендил. Респект към вашия труд! Аплодисментите на благодарност са от ваши възпитаници, които в момента са родители на слънчевите ни деца. Аплодисменти отново! Обръщам се към вас, скъпи родители, за да ви кажа едно голямо благодаря за доверието, за признателността, за това, че всеки ден сте до нас. И смея да твърдя, че слънчевата общност е най-добрата, най-усмихнатата, най-отзивчивата и най-амбициозната. Аплодисменти! С голяма обич и респект искам да поздравя екипа на детската градина, който в момента работи с 360 деца. Учители, медицинските сестри в яслените групи, които работят с най-малките ни слънчица, медицинските специалисти, помощник-възпитателите и служителите на детската градина. Радвам се, че в детската градина работят вече много млади хора, които със своя ентусиазъм и вдъхновение са поели по пътя на учителската професия. Да им пожелаем успехи! Честит празник и на малките ни слънчица! Да сте живи и здрави, да се усмихвате, да мечтаете и да бъдете щастливи! Аплодисменти! Честит рожден ден, любима детска градина Слънце! Много детски глъч в слънчевата ни детска градина и в любимия ни град Кюстендил. Честит юбилей, любима детска градина! Аплодисменти, аплодисменти за децата, аплодисменти за прекрасното отношение на всички професионалисти, които работят в тази детска градина. Сега, гости на този слънчев празник и юбилей са инженер Огнян Атанасов, кмет на община Кюстендил, Димитър Велинов, председател на Общински съвет, Георги Джоглев, зам областен управител, Майя Стойчева, началник на регионално управление на образованието Кюстендил, комисар Светослав Петров, зам директор, регионална дирекция Гранична полиция, Нели Петкова, директор дирекция култура, образование, младежки дейности и спорт, експерти от община Кюстендил и експерти от регионално управление на образованието. Секунда, скъпи приятели, да обърна листа. Моля и за мен за аплодисменти, благодаря ви от сърце. Представители на институции, директори на детски градини и училища, представители на Обществения съвет на детска градина Слънце, представители Красимир Паулски, представител на издателство Просвета, моля за вашите аплодисменти.
представители от Комисията по образование, култура и духовно развитие. Моля за вашите аплодисменти. Директора на Общинския театър, моля за вашите силни аплодисменти. Спонсори на юбилея, силни аплодисменти. Благодарим ви. Учители, служители, работили в детска градина Слънце, нестихващи аплодисменти за вас. Родители, приятели на детската градина, за вас. А сега искам да дам думата на кмета на община Кюстендил. Господин кмете, заповядайте при нас. Моля за вашите силни аплодисменти. Инженер господин Огнян Тарасов. Заповядайте този. Благодаря. Уважаема госпожо Цекина, уважаеми педагогически и непедагогически персонал на детска градина Слънце, уважаеми родители, скъпи деца. Днес наистина е една хубава дата, 60 години от основаването на нашата градина. Позволявам се да кажа нашата градина, защото и аз съм възпитаник на детска градина Слънце. Искам да изкажа моите благодарности към вас, защото на вас се пада най-тежката и нелека задача, а именно да възпитате най-прекрасните плодове на Кюстендил, тези прекрасни, слънчеви кюстендилски деца. Да бъдат възпитани в дух на родолюбие, в любов към родината, запазване на традициите и помнене на историята. Затова сме изключително благодарен, че го правите. И детска градина Слънце е пример за това, че в малките общини, средните общини, като община Кюстендил, може да има градини, които да са общински и да са на нивото и по-добри от частните детски градини. И това не спирам да го. И когато казвам, че община Кюстендил е прекрасно място за отглеждане на деца и за млади семейства, и това е един от мотивите да избират да живеят и да работят в малките населени места, е децата да получат адекватна подготовка и адекватно образование, точно на вас се пада частта да го защитавате. Така че още веднъж благодаря ви. Вие сте нашата реклама пред родителите, пред всички нас. Една от най-добрите градини в града. Всичките ни градини са добри. Това мога да го гарантирам. Така че ако в залата има роднини на деца, които са в детските градини и живеят в други градове, заповядайте, живеете в Кюстендил. Кюстендил ще ви предложи прекрасно образование и прекрасни изживявания. Защото да си дете в детска градина Слънце не е само образование, а и изживяване. Честит юбилей! Благодарим от сърце. Още веднъж силни аплодисменти. А сега искам да дам думата на зам областния управител Георги Джоглев. Силни аплодисменти, моля. Заповядайте, господин Джоглев. Госпожо Цекина, уважаеми съграждани, родители и гости на тържеството, на мен се падна честта да поздравя детска градина Слънце по случай този хубав юбилей. Неописуема радост е да видим нашите деца слънчеви по улиците на града, хванати за ръчички. След кмета на града, естествено, не може да се каже много. Пожелаваме все така да грее слънцето в нашите кюстендилски деца и на вас успех в хубавата ви работа и трудно. Силни аплодисменти още веднъж. А сега на сцената бих искал да поканя началник на регионално управление на образованието Кюстендил, госпожа Майя Стойчева. Силни аплодисменти. Моля още веднъж за силни аплодисменти. Благодаря ви. Уважаема
уважаеми учители, помощни възпитатели, медицински работници, целият екип на детска градина Слънце, не мога да не се вълнувам пред тези мили слънчеви дечица, които с радост растат в най-слънчевия ни дом в град Кюстендил, детска градина Слънце, която днес става на 60 години. Детската градина е като една градинка, в която се засяват и с много обич се отглеждат семенца. Тези семенца се превръщат в едни прекрасни малки цветенца, всяко едно уникално за себе си, от грижите, неуморните грижи на целия екип на детската градина. Тези малки цветенца и птиченца пърхат за първи път в детската градина с крилца, за да поемат своя път към големия свят. В детската градина за първи път виждат и се сблъскват със света на знанието, срещат първите приятели, развива се любопитството и любознателността на нашите деца. Пожелавам на детска градина Слънце да свети все така ярко в годините напред и да бъде слънчев дом на много бъдещи поколения дечица. Честит празник! Силни аплодисменти! А сега от името на Обществения съвет на детска градина Слънце поздрав ще поднесе Силвия Георгиева. Силни аплодисменти! Силни аплодисменти за децата, тъй като те са най-важните в крайна сметка. Честит юбилей на нашата любима градина, на госпожа Цекина. Желаем ви все още вдъхновение, креативност, каквито сте, успехи и от целия съвет благодариме за усмивките и за топлината, която давате на нашите деца. Благодарим ви от сърце. Да честитим рождения ден на екипа на тази прекрасна детска градина и да подарим нашите аплодисменти още веднъж. Уважаеми гости, скъпи приятели, дойде този момент да се насладим на прекрасните изпълнения на всички деца. Така че моля за вашите силни аплодисменти. Я пак да ги аплодираме, скъпи приятели. Благодаря ви. Слънцето препускал с плънтящата си колесница, то забелязало едно прекрасно кътче на земята, пълно детски смях и тек. Мястото било толкова вълшебно и красиво, че в същия миг слънцето решил да подари един свой лъч на децата, да не забравят топлината и да бъдат щастливи. Така вече 60 години слънцето живее при нас в нашия детски свят. И ние сме деца на слънцето. Благодарим ти, слънците!
Аплодисменти, аплодисменти на тези прекрасни слънца, на тези прекрасни деца. Красотата и нежността на този слънчев танц ни показаха, че всичко около нас може да бъде валс. Една танцова ферия с класическа музика, изпълнена с изящество и грация. А тя пък идва при нас, пренесена през вековете и вдъхновена от приказката за Пепеляшка. Нека отново да се потопим в този свят на нежност и хармония. Вашите силни аплодисменти. Невероятно, невероятно изпълнение. Още веднъж вашите силни аплодисменти. Благодаря ви. Искаш ли да те зарадвам с една свежа новина? Какво? Една свежа новина. Да те зарадвам, искаш ли? Добре. Тук при нас сега ще дойдат едни малки жълти същества. Знаеш ли кои са? Жълти същества? Знаеш? Може да са те, не? Помисли си, де? Мисля си. Добре, де, ще ти кажа. Миньоните, малките миньончета. Те са малки, обичат банани и говорят на един смешен миньонски език. Аз много обичам миньоните, така че вашите силни аплодисменти! Tu le bella con la papaya.
to me. C'est la banane. Видя ли колко са сладки тези малки същества? Ама наистина, я силни аплодисменти! Аплодисменти, силни аплодисменти за нашите прекрасни миньони! Какво? Чакай малко! Извинявайте, скъпа Какво? публика. Не виждаш ли? Ами, не. Приятели, зад кулисите има малки лебедчета. Малки лебедчета, ето ги! Ама наистина? Ами да, пухкави, нежни. Те едно след друго тичат и много, ама много се обичат. Едно невероятно лебедово вълшебство. Като малки бели пухчета, те пляскат с крилца и плуват с лекота в бистрата вода. Колко много грация, красота и благородство носят тези снежно-бели ангели. Да ги видим.
Аплодисменти за нашите прекрасни малки лебеди! Браво, браво, браво! Я още веднъж силно да ги аплодираме! За това ли всички тези балони? Я говори малко на хората и сега. Сега се връщам. Как така сега се връщам? А вие за рождения ден ли сте? Добре, благодаря. Ама трябва още балони. Може ли? Без балони! Ето, хайде още малко. Внимавай, дай да ти помогна. Добре. Спокойно! Вие да не се притесните, скъпа публика, всичко е наред! Аз пък малко се притесних. Я силно да... Тези къде? Благодарим. Добре, ето тук. винаги трябва да им казваш на хората. Защо? Насам. Колега, извинявай. Жив и здрав. Хайде, този за теб. Хайде, взимай. Хайде. Взимай си балончето. Ето. Всички да получат балони, нали така? Ей, голямото дете получи. Хайде, поздраве! Имаме балони вече, нали така? Значи вече може да празнуваме. Предлагам да започваме, Аплодисменти. Силните аплодисменти за тези прекрасни рожденици! Благодаря ви. Всеки да вземе балоните в ръка! Хайде! Я силно да аплодираме нашите малки рожденици! Помагайте, точно така, хайде сега. Даме и за мен балонче! Хайде, приятели! Доктора! Вие? Вечеряхте ли? Още не сте? Силни аплодисменти! Браво, скъпи приятели! Леле! Ами то така е, и като порасне младият джентлмен, пак ще е така. Това е живота. Така е.
Винаги се разчувствам, скъпи приятели, извинявайте това. Това е най-красивата гледка, която човек може да види, е точно това. Нашите малки деца, усмихнати, щастливи, с балон в ръка и разбира се, младите дами водят своите млади кавалери. Така е живота. Така че силни аплодисменти още веднъж. След това прекрасно изпълнение следва нещо също толкова интересно. Какво? Ти нали знаеш, че ден без смях е какво? Пропилян ден. Особено за мен наистина е пропилян ден. Ако не се смея един ден, край. Все едно не съм се събуждал рано сутринта. Точно така. Затова сега нека се насладим на танца на нашите малки актьори, които с удоволствие се превъплатиха в един уникален образ. Да видим дали ще познаете кой е той. На кой? Ами, ще познаеш, после ще те О! С червени нослета и шарени костюми. Вашите силни аплодисменти за нашите малки и прекрасни клоуни. Аплодисменти! Беше права. Един ден без усмивка е пропилян ден. Нали така, скъпи приятели? Да, а знаете ли кой е казал тази реплика? Кой? Моят най-любим артист, а той е... Какво? Я пак? Точно така! Ами тогава, щом ти е любим, предлагам да видиш следващия танц, в който нашите малки актьори са се превъплатили точно в неговия образ. О, нямам търпение! Я вашите силни аплодисменти!
Аплодисменти, аплодисменти за младите артисти, аплодисменти! След това прекрасно изпълнение, убедихте ли се, че усмивката е най-хубавото нещо на света? Ами разбира се. А ти чудил ли си се защо тези малки прекрасни същества са толкова сладки, а? Защото винаги са усмихнати. Това е ключа, това е ключа. Тогава, с удоволствие ви представям най-усмихнатите и щастливи деца с най-чаровните усмивки. Аплодисменти за тях. Аплодисменти, аплодисменти, скъпи приятели! Видяли, че наистина с усмивка всичко е по-хубаво и по-лесно. Точно така. Чакай да те попитам, ти ли ми каза скоро, че вълшебства не съществували? Не знам. Да, обаче аз ще ти кажа, че съществуват, защото сега видях 100 чадърчета с крачета на момичета и момчета. Бързаха към нас. Може би са чули за днешния празник, нали така? И идват нас... Ето ги! Те идват. Нека да ги аплодираме.
вълшебник. След това разкошно изпълнение ни предстои нещо още по-уникално. Представяме ви най-веселите деца с очи греещи като слънца. Лентите и пръчиците в ръцете им оживяват в една феерия от ритъм и движения. Силни аплодисменти за тяхното изпълнение! От толкова много песни и танци, да ви кажа честно, малко огладнях, обаче... Това кажи, това не е никакъв проблем. Как? Нашите малки готвачи готвят чушки, домати, всякакъв вид зарзавати.
Ела на дясно. Дай. Ела. Гледай само. Насам ли? Стой. Я чакай. Леко надясно. Така добре ли е? По средата ли? Добре, хайде. Леко, само внимателно. Добре. Ами, тогава да се насладим на тези малки готвачи. Тъкмо ще видим какво са ни сготвили. Аплодисменти! Хайде! Може да се каже, че това беше едно вкусно изпълнение. Силни аплодисменти още веднъж за нашите прекрасни готвачи. Хайде насам. Леле, колко вкусни госби само направихте. Наистина угодняк. Я елате, шеф готвачи. Ето, на тук е кухнята, а на там има толкова много неща, които може да приготвите. Я силни аплодисменти, скъпи приятели. Я силни, само внимавай. О, мама! И ти ставаш за певец? Не ставам, разбира се. Да ти кажа честно, като чуя тази музика, където и да съм по света, винаги ми се иска да се върна тук, у дома. Така е. Но освен това, сега ще усетиш и завладяващия дух на уникалните и неповторими български танци. Ето виж, идват момци и моми. Готови ли сте? Силни аплодисменти!
това са нешлифовани диаманти, които съвсем скоро ще станат и ще заблестят още повече. Така че вашите силни аплодисменти! Браво, браво, Това беше браво, просто деца! една магия, а на мен ми се иска никога да не свършва тази магия. Нека да продължава. Я пак силните ви аплодисменти. Магията и детската любов никога не свършат. Затова, моля вашите силни аплодисменти за нашето следващо изпълнение. Вашите силни аплодисменти още веднъж за този невероятен танц. Аплодисменти, аплодисменти, аплодисменти. Намерих си аз. Той казва, че не съм късметлия, да провери. Знаеш ли, кое е по-нежно от коприна, по-свежо от роса, по-ярко дори от рубина? Тя е царицата и се нарича Роза. У нас вече уха е на рози. Сега за нас е огромно удоволствие да ви представим този невероятен танц, а именно танцът на розата. Аплодисменти, скъпи приятели!
аплодисменти още веднъж за това невероятно изпълнение. Нищо, ето това е мил, истина прекрасен жест. Уважаеми гости, а сега е време, може ли осветление в залата? Сега е време да аплодираме хората, които са оставили част от себе си в историята на детската градина и със своя труд и всеотдайност са вдъхновили поколения кюстендилци. Моля за вашите силни аплодисменти, моля изправете се. Благодарим ви от сърце. Благодарим ви. Този невероятен танц с тези прекрасни рози, които България се гордее, беше посветен изцяло на вас. Моля да заповядате при нас. Заповядайте при нас на сцената, скъпи дами. Заповядайте. Тези рози, които са там, са специално за вас. Така че заповядайте още веднъж на сцената. Заповядайте. Силни аплодисменти. Децата са за вас, така че заповядайте. Силни аплодисменти, скъпи приятели! Благодарим ви! Заповядайте при нас, дамо. Нека ми заповядайте. Хайде, защото ако не помним, нямаме бъдеще, така че силни аплодисменти. Благодарност за дългогодишния ви труд, за безценните ви качества, за безценните съвети, за смисъла, вярата, които вие никога не загубихте, ви благодарим от сърце. Благодарим ви. Скъпи приятели, сега искам да поканя всички деца да дойдат тук при нас. Група Кокиче, група Лъвчета, Синчет, Детелина, Славейче, Слънце, Зайче, Светулка, Пчеличка, Калинка. Заповядайте, скъпи малки приятели. Заповядайте тук при нас на сцената. Хайде, заповядайте при нас. Ето това са нашите малки големи артисти. Силни аплодисменти. А сега е време да ви прочета поздравителните адреси, които сме получили от областния управител на Кюстендил. Силни аплодисменти. Комисар Светослав Петров, аплодисменти. Иван Андонов, председател на читалище Братство, силни аплодисменти. Майя Стойчева Николова, началник на регионално управление на образованието. Соня Сотирова, директор на детска градина Славейче. Приключили, скъпи приятели! Камелия Крумова, директор на детска градина Мечта. Силни аплодисменти. Сашка Бикова, директор на детска градина Май. Силни аплодисменти. Венцеслав Меканджийски, директор на 6-то училище. Извинявайте, разчувствах се малко, писах Хлендарски. Силни аплодисменти. Евелина Димитрова, директор на начално училище Свети Климент Охридски. Силни аплодисменти!
и от дневния център още по-силни аплодисменти, скъпи приятели. Какво да ви кажа? Честит рожден ден, скъпа детска градина! Честит рожден ден отново! Ето сега, разбирам, че сме получили цветя от господин кмета на Кюстендил. Ето ги, заповядайте, господин кмете. Силни аплодисменти! Те са много цветя, така че заповядайте, ако искате, оставете ги. Заповядайте, заповядайте на всички, силни аплодисменти! Трябва да благодарим и на нашите спонсори, защото нищо нямаше да е такова, каквото е. Честит рожден ден! Честит да бъде! Юбилей, искам да благодаря на нашите приятели от театър за част от които е и възпитаничка на детската градина. Абсолютно е така. И на нашите приятели Ади и Лили, които се погрижиха за танците на малките ни възпитаници. Благодаря и на всички спонсори на детската градина, без които празника нямаше да бъде толкова красив и пъстър. Честит юбилей, мили дечица, бъдете здрави, грейте като слънца и мечтайте, избъдвайте мечтите си. Честит празник! Wow!
Thank you.